Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Доста интересен въпрос, любопитна тема повдига Николай Йорданов, който пита в крайна сметка успешни ли са болидите в настоящия сезон? Заслужена ли бе тази промяна в правилата, като наблюдаваме ефектите от измененията в регламента за настоящия сезон. Според мен доста трудно е да се отговори еднозначно на този въпрос. Някаква степен правилата направиха състезанията малко по-изравнени, но не бих казал, че има някаква кой знае каква разлика спрямо това, което беше миналата година. Окей, миналата година, да речем, имахме двубой за победите между пилотите на Мерцедес и на Ред Бул, между Льюис Хамилтън и Макс Верстапен в частност. Ферари, които стояха малко така на трета позиция, Макларан до някъде се опитваха да им се противопоставят. Една група екипи в средата, които се бориха за всяка точка и тимове малко по-в дъното. Сега няма чак толкова голяма диференциация между отборите зад първите два. Нали, там местата се размениха, Ферари влезнаха на мястото на Мерцедес или на Ред Бул в битката за титлата. Мерцедес стоят малко в страни, но са все пак на стъпка пред останалите, която ще става според мен все по-голяма в следващите месеци. И оттам насетне една борба, като няма и чак толкова изявени аутсайдери, каквито бяха Хас миналата година. Така че от гледна точка на разпределението на силите, бих казал и на броя на изпреварванията, няма кой знае колко голяма разлика. И аз не мисля, че можеше да се очаква някаква драматична промяна веднага след като новите правила, ако щете, и бюджетният таван бяха въведени във Формула 1. Мисля, че миналата година отговарях на подобен въпрос и дадох така моята прогноза за това, че действително не можем да очакваме веднага да се разбърка цялата Формула 1, силите много бързо да се изравнят и да се случи нещо, което може би е далечната цел на Liberty, на FIA в управлението на Формула 1. Някакъв сезон, в който 5-6 отбора, 10 пилоти да могат да печелят състезания. Това вероятно може да се случи, но след още известно време, в което най-после заработят бюджетните тавани, изравнят се отборите като големина, като сила, като позиция, макар че никой няма да има равенство. Нали? Това е някакво безумие да се търси нещо подобно. Но от тази гледна точка мисля, че практически няма кой знае каква промяна. Сега по отношение на атрактивността на състезанията, нали, пилотите могат сега повече да натискат, примерно, с новите гуми, да наблюдаваме някакви по-остри двубои. Също мисля, че промяната е минимална, за да не кажа, че няма. Нали. Просто всичко е близко. Миналата година имаше страхотни битки, не само в челото, в седата на колоната. Така че общо взето, правилата просто поразместиха за момента поне съотношението на силите и дават някаква надежда. Пак казвам, че в малко по-близък или по-дългосрочен план ще стане по-изравнена формулата, ще има все пак надпревари, в които с чиста скорост, не с течение на обстоятелствата, повече от два отбора или повече от един отбор дори ще имат шанс да спечелят състезание. Защото това е, в крайна сметка, за мен е голямата цел в промените. Плюс атрактивността и всичко останало. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.